втората по големина банка в света, която има активи 3,3 трилиона щатски долара и печалба годишна 36-38 милиарда щатски долара отново. Посети България с начало с изпълнителния заместник председател на банката и доста сериозен екип, включително и тяхния представител в Люксембург. За коя банка става въпрос? Като име? Ако това е позволено, China Construction Bank беше. И те разглеждат сериозно въпроса за присъствие в България, под каква форма ще бъде. Говорихме доста подробно. За голямо съжаление, държавните институции не проявиха интерес, но ние ще направим необходимото, информацията, която събрахме, да достигнем от тях. И при една следваща визита да може да бъдат договорени вече в по-голями подробности, и то с институциите, от които зависи осъществяването на това намерение. Това ли е китайската банка, която президентът Румен Радев покани да отвори клон в България? Това стана ясно от официално пресъобщение на президентството миналата седмица. Ами, възможно е това да е станало, защото да е станало на среща в някой формат, в който бизнес делегацията не е присъствала, но очевидно беше подкрепата, банката се усещаше, че има от най-високо място така насока да дойде в България и да свърши нещата.